от 24 ноември 2003 година. 24 ноември 2003 година. България подобрява взаимоотношенията си с Италия в криминалния сектор. Българското и Италианско министерство на правосъдието ще започнат преговори по подготовката на двустранна спогодба за трансфер на осъдени лица. За това са се договорили правосъдният министър на България Антон Станков и заместник министърът на правосъдието на Италия Йоли Сантели. Силно се надяваме, че трансферът на футболната съпруга Николета Лозанова в Италия не е в рамките на тази стара спогодба. И друга важна новина от деня, свързана с малък граждански протест. В 8 часа тази сутрин жители на Белите брези и Хиподрума блокираха столичния булевард България. Хората казват, че е незаконно да има бензиностанция непосредствено до жилищни блокове и детски градини. Да направят една градинка за възрастни хора. Тук този квартал е пълен с пенсионери, няма къде да отидат да седнат. В Белите брези все още може би няма къде пенсионерите да седнат, но поне вече със сигурност има откъде да си налеят бензин.